Още малко, малко и един метър талия ще стигне. Два сантиметра на обиколка и един сантиметр на височина. Вече хапчета, които да потискат тези контракции, Яна, няма нужда да се вземат, имам предвид, магнези, нощта, защото и да тръгне бебето вече в момента. Тоест може малко по-рано. Ако реши, никакъв случай няма да го караме на сила, ако реши, добре. Позиция, с главата надолу и гръб надясно и напред. Декстра антериор. Сърдечна дейност. Плацента предна трета. Това е лакът, това е коляно. И това дупенце тук е доста подпирано в дясно. А пък тук е рита повече. Полката е 32.2 кг. Тези темпове, които расте бебето, смятам, че спокойно може да си излезе така. И от време на време, като се разхождате, моля, както усещате го, че няма да е лошо какво раничко на хладното време да излезе, не на горещите. Моля? Моля да се дава горещо. Да, но вие го подсещате бебето. Сложите ръката на хората. Добре, достатъчно течности, достатъчно почивка и ако започне това малко по-ритмично стягане на корема, моля не се колебайте за един преглед. Става въпрос на това, през нощта да отидете до родилно, за да може да се направи преглед, защото вече е време и може да усещате само тежест, а пък да има разкритие. Така че един преглед ще даде обективна преценка на състояние. Дали е време или е още рано. Аз четох, че когато почнам да усещам бебето, тогава започва раждането. Тоест, че влиза надолу. Напротив, тогава ще почнете да усещате един така почти постоянен натиск, като че ли някой иска натиска отвътре и той някой е известен. Така че те усещания трудно могат да бъдат сгрешени. Природата е толкова силна и дава достатъчно знаци, когато нещо започне. Рядко. В случай, когато втора, трета временност, тогава може да не се усети. Но при първо временност, вероятност да не усетите, няма. Ако не усетите нещо, партньора е до вас, слага ръката на корема и преценява. Ако се стяга често, стяга, отпуска, стяга, отпуска и интервалът между тези стягания е по-кратък от 5 минути, а вие нищо не усещате, тръгвате, за да се направи този обективен преглед.